тези, които дойдоха до най-крайното видео. Постигнахме всичко, стигнахме до PlayStation 5 и сега е време да го измъкнем. Стигнахме до невижданото нещо. Взех. Приятели, петицата е страшно готина. Знам, приятели, петицата е страшно готина. На вас синя ли е, който има петицата е страшно готина. Слагаме си всичко и отиваме да си харчиме парите, защото имаме едно много готино нещо, наречено и то би трябвало да се върти. Ако искате, приятели, да отивам да си намерям тези, с които съм намерил 3 от 4, можем да си ги можем, приятели, ако искате, да пак да си ги направим. Добре, приятели, това изглежда дома ви. Не знам. Така, това е когато излезна PlayStation 3. Ще си го оставя да го имам. Тя се разработали. Това е страшно готино, приятели. Вижте излед как да ви наричам. Много интересно. Това е нещо парично. Някаква награда за златните топки. Това е първата златна топка и втора. Това между другото го имам за другия акаунт. Това го нямам. Това го имам, мисля, че. Това буквално само ви харчи парите. Но спокойно. Това е камера за PlayStation 2. Мисля, че е за PlayStation 2. Не знам. Получих и мини това. Получих си още една копичка. Продължаваме. Това го нямам, да готовим. Мини PlayStation 4 или PlayStation 4 Pro. Да, това е PlayStation 4 Pro, приятели, взехме. Това е готино и при това доста. Може да си го пуснете така, докато се зарежда и след това така си го играете, е готино. Това е умна идея на Epic да си направи един телефон, който това е PlayStation 4 Sleep ли беше? Че започва с това. Още ги ударила.
приятели, те не ми ли носят нещо готино, нещо не ми ли носите? Не, само нищо, да. Нищо, поне някой подарък да ми носите. Не. Приятели, вече почват брилата. Това ми е брилятка. Сега, приятели, ето този барче, ето този бара, ето този, който аз в предишни от предишните ми видеа съм го наричал мини барчето. А ако се чуете, приятели, мисля, че ви дава златна купа, когато разнознаете всички. Но, приятели, ще преброя какво трябва да вземете, колко трябва да вземете. Колко аз трябва да взема? 1, 2, 3, 4, 5. Чакайте. Там имаме 1, 2, 5, 3, 4, 5. Така. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 такива трябва да взема и дефинира цифрата 17. Време. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Чакайте. Почвам от най-горе. Най-горе наред е 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 нови работи. А мисля, че до PlayStation 5 се намира и PlayStation 6. По-скоро, приятели, астрото още не е завършено. Когато излезе PlayStation 5 Pro, тогава ще е завършено, защото с PlayStation 5 Pro ще доносят и нови графики и ще доносят и нови работи. Затова, приятели, абонирайте се за канала с камбанката, оставете по един лайк, а от мен чао! Ако не сте се абонирали, аз лично ще кажа на майка и баща, че не сте се абонирали. Чувам се, приятели, ако е харесал видеото, се абонирайте за канала, а от мен